щастието на Вселената. Целта ни е толкова велика. Ние сме решени да направим Вселената щастлива. Това е керван на щастието. Този керван е керванът на онези, които поемат по пътя към Аллах. Аллах иска всички ние, хората, да научим истинската любов, да я живеем и да я разпространяваме нататък. Любовта е светлината на щастието. Най-великата и незаменима любов е любовта към нашия Господ. Любовта е ключът към щастието. Ние обичаме заради Аллах. Обичаме сътвореното. Заради кого? Заради Създателя. Аз дойдох, за да обичам всички. Онзи, който греши, онзи, който е в заблуда, онзи, който е потиснат, онзи, дойдох да обичам всички. Домът на приятеля е в сърцата, дойдох да изграждам сърца. Готови ли сте и вие като Юнус да изграждате сърца? Готови ли сте да обичате? Лекът за всичко е едно желание. Ще пожелаете от сърце да достигнете до Аллах. И вие ли желаете да достигнете до Аллах? С думи ли или от сърце? Да бъдеш заради Аллах означава да учиш хората на безвъзмездна, безкорисна любов, скъпи братя и сестри. Искате ли да обичате Аллах? Кажете Аллах. Искате ли да сте влюбени в Аллах? Кажете Аллах. Искате да се възхищавате на Аллах? Кажете Аллах. Аллах Всевишния е разслал всичко пред нас. Цялата Вселена е пред вас. Нашият Господ има само една цел. Да бъдете щастливи, да бъдете щастливи, да бъдете щастливи. Щастието на Вселената. Целта ни е толкова велика. Ние сме кандидати да направим Вселената щастлива